Работните принтери винаги ще бъдат на мода, макар понятието мода при тях да е заместено с функционалност. Към тях добавяме няколко допълнителни функции, офисни решения и идеи за пестене на пари и време. Уважаеми зрители, мисля, че е време DigitalBG да ви покаже поредният си обстоен тест на актуален технологичен продукт. Това пред вас е съчетаващият 3 в 1 Samsung SCX3405W. Чисто визуално платформата на 3405 ни е позната от други представители на SCX серията. Конкретизираме устойчивият на амортизация материал, който Samsung са използвали. Пластмаса с грапава обработка и два цвята – бял в лицевата част и бежов в двете страни. Формата е класическа и правилна. Линиите са отсечени, като изключим зоблянето в горните ръбове. Принтера лесно може да се побере навсякъде. Точните му габарити са 389 мм ширина на 274 мм дълбочина и височина 249 мм. Теглото също е в границите на нормалното – по-малко от 7 кг. Сглобката е добра. Прави впечатление, че дори отварящите се елементи имат плавен ход. Не се чува никакво скърцане. Това тук преди всичко е лазерен принтер. От тук следват и всички останали преимущества на машината. Принтиращата резолюция е 1200 към 1200 пиксела, като първото копие излиза за около 8,5 секунди след задаване на командата. Скоростта за печат в минута е точно 20 копия, като капацитета може да нарасне с още едно, в случай, че принтирате във формат писмо. Трея за входяща хартия е един, не се предлага възможност за допълнителен. Неговият обем е 150 листа. Изходящият пък е ограничен до 100 броя. Форматите за печат са много. По-често използваните от тях, които ни правят впечатления, са A4, A5, Letter, Folio, ISO B5 и JAS B5. Месечният цикъл на натоварване е около 20 000 копия, но както сами знаем, той е само препоръчителен и надвишаването му не е фатално за устройството. В случай, че искате да копирате, стойностите на отпечатване са идентични с горе споменатите 20 и 21 копия в минута. С тази разлика, че първото копие излиза на 14-та секунда след задаване на командата. Ръчно можете да настроите с какъв мащаб да излезне копирания детайл от целия оригинал, да се намали с до 25% или да се увеличи с до 400. Нещо характерно при сканиращото устройство е, че горният му капак не стои статичен закрепен, а има плаваща панта. Така лесно можете да сканирате дори копия от дебела книга. Стандартната резолюция е 600 към 600 пиксела, но при засилена такава страните скачат на 4800 към 4800 пиксела. Съвместимостта е към Twain и Luia стандарт. При теста ни качеството на сканираното изображение е добро. Технологията използвана тук е CIS. Контролът над всички процеси в струващият около 250 лева Samsung SCX3405W става посредством голям подвижен панел в десният лицев край. Там са бутоните за еко функция – WPS, сканиране, ID копие, старт и стоп контролерите. Централно има и малък дисплей, на който избирате колко копия да направите. Отдолу пък са светлинните индикатори за тонер и статус. Полезна екстра е бежичната Wi-Fi свързаност, посредством която можете да принтирате директно от телефона си от разстояние. Налично е и USB версия 2.0, а вградената памет възлиза на 64 мегабайта.